Ага. Да, да, ти дух. Това фигурен пил, казваме. Мога да аз... Ха, ха, ха. Мога да кафеш на стената. Мога. Не, къде е месата? Трябва ще ли го съдиш, тиска? Да. Оп! Само детето. Ела тук при мене, Чичо, да го гледаме. Взема да поудари на това някакво пало. Аха, той го. Вече ако минавам по-назад, може и при кремене тук да минаваш вече. Да. Аз фащам цялата зала. Чеки само секунда, че... Сега ще е реклама модела, който дори и марафон може да кара една снимка на марафон. Къде ще ме стигна? Ти беш мене как карам вайпера и ти говоря по телефона. Къде е Мариан? Не, къде е Мартин? Може да се ме да се сега, ако мога да го завъртиш, да направи един пирует, няма да е зле. Добре. Да. Весо, ще караш хеликоптера? Браво! Дай какъв хубав нож да държим, аз му посикнах малко повече.